Този канал е създаден с образователна цел. Аз не съм финансов съветник и това, което коментираме тук, не са финансови съвети, а гледаме техника, фундамент, правиме анализи и основната идея на тези видеа е да имаме някаква представа какво се случва с пазарите. Имайте предвид, че всичко това крие рискове. Ще съм ви изключително благодарен, ако биете по един лайк, един сабскрайб, ударите към банката и реално съпортнете канала ми. Благодаря ви. Здравейте! Четвъртък, 12 август, ден преди петък, 13. На пазарите още взето става това, което очаквахме, освен на криптопазара, между другото. Там се предполага, че интересните новини ще изчакат до утре. Една интересна дата. Само да припомня, май месец, 13 май, криптопазарите събраха парите на много хора и създаваха много холдери. Предполага се, че и това ще стане и днес и утре, между другото. Ще е доста интересно, особено в тези среди. Днес какво очакваме? Initial Job Claims имаме в 15:30 и PPI. Важни новини. Обикновено това нещо движи пазарите. Сега финансовите пазари като цяло напънаха доста нагоре индексите най-вече. Там се потвърждава един брейкаут, който търсехме от някакво време. В TweetDeck нямаме кой знае колко новини, в смисъл нищо конкретно. Имаме информация, че тейпаринга евентуално ще започне тази година, нещо, което се очаква, нали, наистина нищо конкретно нямаме на този етап. Абсолютно никъде. Да караме по същество. VIX виждаме, че всъщност има тук едно гапче при отварянето. Това не мисля, че е нещо, което трябва да ни притеснява. Реално погледнато, ако гледаме девиациите на VIX, изпълнена е тази девиация, в момента започва друга. Предполага се, че VIX да го търсиме на около 12, 13, 14 долара в този диапазон. Имаме един тренд надолу. Много хубаво си спите на движение и тук предполага се, че няма да има изненади. По-скоро търсим това, което очакваме. Само моля за едно потвърждение, понеже вчера имах проблем с стрима, някой да пише в чата, ако всичко е окей този път. Уж коригирах някакви работи, ама... При долар индекса вчера имахме един тест на breakout зоната и едно пропадане, малко пропадане. Окей, мерси много. Сега реално погледнато долар индекса се е запътил нагоре и то доста дългосрочно. Какъв е проблема обаче тук? Проблема е, че те движения стават трендови и за да имаме едно хубаво потвърждение и избиване нагоре, предполагам, че ще коства някакво време. В смисъл, може би септември да очакваме същинския брейкаут. Естествено, посоката е нагоре. Много хубав дабл ботъм имаме. W-shape recovery. От тук нататък, реално погледнато този пазар, често би избил нагоре и може би това е по-адекватното движение. Особено с идващия тейпаринг и дигиталния долар, който се очаква да бъде пуснат тази година, въпреки че много не говорят за тази цялата работа. Може би по-скоро това ще е катализатор на едно движение много сериозно. Сега в краткосрочен план, ако имате лонгове от тези нива, не е лоша идея да си ги запазите. Макар че тук може да има някакви такива движения. Всъщност долар индекса си търси един пробив нагоре и между другото няма въобще да е изненадващо да пробие и тази въпросната консолидация да почне да я прави тук отгоре. Според мен сме в една много хубава ситуация тук конкретно в долар индекса и това предполага едно раздвижване на пазарите.
Естествено, може да имаме и някакъв краткосрочен даунтренд, но по-скоро ще е около 92-255 в този диапазон. 92-255 всъщност не е чак толкова малко движение. Даже тук имаме и випок, който седи и чака. Много е вероятно да имаме тест на тази консолидация отгоре. Естествено, този випок често остава действен, защото това е випок на брейкаута. Ако това е брейкаут, ако пазара тръгне нагоре и потвърди, това не го търсете скоро като таргет, защото няма да се види. По-скоро ще остане недокосната тази зона и евентуално пазара може да направи такова движение. Което гледаме и в двете посоки, защото реално погледнато в момента не е много ясно. От тук беше повече настроението за лонг. В момента обаче тук е малко двупосочно. Мога да направи така, мога да направи така като движение. Така че хубаво се внимава наистина. S&P много хубав пробив нагоре. Вчера вечерта естествено, късно. Що стават късно тези движения? Идеята е да не могат да ги хващат трейдерите. Реално погледнато, съдейки по историческите данни, ако гледаме ретърна като цяло на S&P, ние ще забележим, че S&P е най-готин за свинг търговия. За day trade е интересен пазар, когато VIX е в високи нива, но в момента не е в високи нива, в момента е в ниски нива, така че реално погледнато то брейкаут ние може да си го търсиме с таргета, който имаме към 4560. Дори да има някакъв дъмп в цената, между другото тук сме имали, обърнете внимание точно какво е станало на Point of Control, точно тук имаме ревърсъл. Почти е докоснат, но това това се има предвид като прибран таргет. Така че не знам дали мога да очакваме още един път да го търси. Естествено, този пазар поднася доста често изненади на инвеститорите, така че хубаво се внимава. Все пак, по-скоро можем да очакваме едно плавно и постъпателно движение нагоре. Между другото, очаквах да е по-силно това движение. Защо е плавно и постъпателно? Защото може би това е последния лонг таргет на този етап. Може би. Не знаем. Когато го стигнем, живот и здраве ще му мислиме, но на този етап това е един таргет, който е като крайна спирка, евентуално. Много хора търсят чортове, не се занимайте с глупости, този пазар няма да падне скоро. Скоро, следващите, може би до септември месец. Още нямаме нищо потвърдено, така че няма смисъл да се занимаваме. Сега за разлика от S&P и NASDAQ обаче прави едни даунтренд движения или по-скоро тества, обърнете внимание, е тази сериозна консолидация тук. По-скоро той тества отгоре. Основата на тази консолидация, цялата зоната на контрол е тук. Пазара е тества, не знам, може би ще получи сапорта, който търси и ще стигне таргетите си лека по лека. NASDAQ е доста силен като пазар в момента и силно ме съмнява, че ще има някакъв по-сериозен даунтренд. Възможно е да има някакъв дип, но по-скоро е слабо вероятно. Така че е хубаво се внимава. DAX. На DAX имаме брейкаут. Обърнете внимание, на този брейкаут таргета му е много сериозен. И няма да изненада да направим фейк надолу и после да подгони този таргет на около 17 000. Много сериозен таргет, много хубав трейд, но тук трябва да се внимава, защото DAX е много волатилен. DAX е готин за day trade, между другото. Просто внимайте, не рискувайте твърде много, няма никакъв смисъл. Така или иначе, този индекс се движи много доволно и просто няма смисъл допълнителен риск. Nikkei имате един хубав ретест след пробива нагоре. Предполагам, че ще видим цена на 27 790, 27 800. Предполагам, че от тук ще имаме потвърждение нагоре и продължение на Bull Trap. Нещо, което се случва в момента и на биткоин пазара. Често след така продължителна консолидация
пазара често, даже почти винаги лъже, ако нали това е даунтренд, лъже инвеститорите и прави нещо такова. Буквално този сетъп в момента мога го видим на много места. Буквално това го прави биткоина, всъщност той малко изпревари тази цялата история. Направиха го и Forex двойките. И ефекта винаги е един и същ. Естествено, това много хора го зачитат като bull flag. Това цялото нещо и често търсят този таргет на 3400, макар че малко ме съмнява да го видим. По-скоро вместо bull flag, bull trap надолу. Предполага се тесната нива и продължение нагоре. FTSE, страхотен брейкаут, нещо, което коментирахме. Имаме тесната нива, много силен напън, точно в 10 часа им отваря пазара. Естествено имайте преди, че понякога пазара с отварянето прави обратната посока и после тръгва надолу или примерно прави такова. И хваща на обратно, така че внимавайте с този диапазон. Има някакви таргети, те може да си останат недокоснати, това са зони на брейкаут. Често такива зони остават непокътнати в последствие, но се предполага, че то ще бъде взет. Общо взето при всички индекси може да имаме някакъв малък дроп нагоре, надолу и продължение нагоре в последствие.